И здравейте хора, днес ще играем Fortnite. Вие сега изберете и знаете. Изкачваме. Не знам, къде искаш? 3% съм. Оу! Оу! Да беше казал елате клас или ламиш. Знаете ли, че нерфнаха Едгар? 3% Кое? там да скачам. Не бе, уй, оде там си чесък. Викам ви, че нерфнаха Едгар. Какво е Едгар? Да, ти не играеш в Brawl Stars. О, Brawl Stars е брат! Не игра Brawl Stars. Е, па нерфнаха Едгар. Брат, защо точно Brawl Stars? Много лаги. Знам! Бате! От 120 FPS съм на 90. От 144 FPS съм на 120. Е, бати путката! Не бе, не такава! Не псувай! Дет! Добре, не псувай, моля се! Не мога. Аз съм човек, който обича много да прави това нещо. Особено на мачове, съдите. Много ми ладно. Дет, двама? What? Мале, защо Двама седете. пускаш? Видео така че лапа. Не е обидно. Гледай го, бе, бате! Разбрах какво е. Тук какво е? Само да не ми видят на Аре, умри, бе! Само какво да не ти видят? настройки. Защо? Какво няма да ти видят? Аре, трябва да се довършим този. О, той има SMG, перфектно. Нека патрони за помпа. Нямам. Вземете банд. Какво Никога ме не там? използвате крилецата, Софа е лагвал. О, върна ли сега, бе? Да. Да, сега един избега с теб. Бате, кой нормален човек използва крила? Аз. Аз не. Бате, крила не може. Крила никой не съм използвал. Не, О, много. брат, какво не става? Ето с крилата. Леле, бати. Не, свалям си играта с 120 FPS. Добре. Какво се чува, бе? Чувам някакви неща, които не искам. Некой верно има ли и такова? Брат, Това е за кажи ми, че помпа. не са те с оръжия. Моля се. За... Кой стреля това? 26. Яу! О, че взема един банан и че ги ръшнем. В момента се бъзкаш с мене. Върна ли стоиш ще го на лайно ли, бе? Ми лайнала, брат. Едно Star Wars оръжие. Лала. Крак. Когато викаш да напсуваш ти в момента. What? На кой? О, взех. Мале, ембо. Дет? Найс. Където? Батри! Дет? Брат, как ми го открадна гнусно сега целия мут е за мен? Ако има нещо. Добре. Добре, че имаш. Thank you. Браво, бе. Мене оръжието. Браво, бе. Какво се смееш? Всичко. Брат, Я да видя го оръжието. убих със сейфи. Чуй! Трябваше. Това оръжие е безкрайно. Няма спиране. Има спиране, спокойно. На мене! И е тараш, би по 15 кръв. Да, бе. Ревайвът! Идвам, да успокой се малко. Да, бе, аз да съм спокоен. Аре! Голяди, не! Крак. Едно е. Как го убих? Това е за мен. И я каквото и... Моля се, дай ми го, моля се. Я? Това е много. Не, това е Чай, само я го лак. дай. Ти дай твоето. Чакай.
Ти нещо какъв. Тук е да си вземи. Какво не искам, бе? Оте, това е моят, моля. Това е същото, вземи го. Виж 110! Да, бе, да. 200. Не, виж! Вземи го, отиди на него и задръж В. Не ми трябва. Ай, тя се бие, бе. Ора! А, Не! Да, на това това ли? Аз му... Добре, аз го бе тръгнала. ако ме живеем, ще бъде да скула. Екстремно хубаво. Идват отзаде. Един иска да ни гледа в партията. Майка ти. Не знам. О, лап, минах през стената! Колко са? Двама. Биваш ги. Да. О, фак, взяхме колата. Ама ревевни, бързо, на 10 кръца! Никога не малко е колата. Брат, можеш да ме ревайвнеш, бе! Гачи! Да съм. Имаш ли килове? Гачи в комията си, не! Гачи в комията си. Нищо. 7 кила, 8. Брат, сериозно, нямам само един кил. Бъзка си мене. 2, 3. Не, 4. 2. Rank protected, what the fuck? Аз дигнах 2%. Аз дигнах един. Мене ми пише rank protected. Какво е, бе? Че ти защитава да Не си свали. Осъзнавам, знам английски, ама защо? Какво? Кой? Кога? Къде? Защо? Защото Вие ти сте. първа игра, може би. А? Защото ти е първа Защото ти игра, е може първа би. игра. Брат, мене никога на първа игра не ми се е слушало тъй нещо, бе. Защо? Защото го довърнаха, затова сигурно. Кога са го пускали? Много пъти. Никога. Да, добре. Явно само на ботовете го показвам. Какви ботове? Аз не съм ботка, бе. Събудили се, бе. Той... О, сета. Още една игра правим и спирам. Що, бе, че? Не, бе, не на база, бе. На кой? Разбирам. Ясно. На Иото видеото. Да. Да, бе. Сори. Здравей. Не. Бат, днеска цял да съм си сам. Бати пиева. Ето и аз не съм. Да, моля. Ако не бехте на... Знаете какво, може да си чум колко си фиска. Аз спирам стрима. Бе. Останава. Че? О, Да? Бях заспал. Аз събудих в един. Да. Добре, пуснали ли са Fortnite серверите? Да, пуснаха ги преди половин час. не, вярно. Почти един. Добре, аз исках, като да боли и се включите в компютъра, играем се на PS2 срещу някакъв кнап или брат. И се играеш в план и компютъра. Аз съм някакъв приятел. Какво става, бе? И да, и после останах, после моя десна, и аз станах там на Билин на Октиген. Това неговия приятел на Билин беше някакъв по-десна мощта. О, хора, спирам стрима, чао.